Какво е всъщност лятото? Какво е? Един сезон, през който ме няма и стаята, която уж е моя. Понякога се спирам, прозорците закрива с бели листи, праха от масата изтрива. Спира се за миг и се замисля, въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би, си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Учи северно момиче или жена, която уж е моя и цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива с нежни длани, с топли ласки ме опива, но тя при мен не може да остане. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би, си отива. Всъщност лятото какво е? Септември към морето слиза и младостта, която уж е моя, трепери в лятната мириза. Сама сред топлите и бели дюни, от вятъра студен се скрива. Навярно тя си спомня своя любим. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би, си отива.